Ми му хърме. Жена ми ми изневерява. Какво? Клара спи с друг. Стига, моля те. Не говори глупости. Не знае с кого. Аз съм Виктор. Кой Виктор? С когото се чука наскоро. Не помниш ли? Санчо, престани. Дай ми пистолета. Повече никога няма да ме биеш. Не ме боли повече от теб. Няма какво повече да научиш. Маквай! Кой беше? Виктор. Ще убия този кучи син. Жива плът. Франческа Нери. Либерто Рабал. Хавиер Бардем в испанския филм «Жива плът». Пардонна! Прости ми, мамка му! Прощавам ти. Ако отново се доближиш до жена ми, ще ти пръсна мозъка. Пази се! Един филм на Педро Алмодовар. Жива плът.